че да ти прочета нещо от Фейсбук. Искам. Ай, сега да виж наш зрител, си от твоето време. Деси. Росен Димитров, само Рубината и Заура и седморката на Блейк едно време опразваше така улиците. Да. Да. Така, ти гледал ли си Рубината и Заура? Поне малко. Еми нещо съм мервал, но нямам осъзнати спомени. Е, нормално, и аз нямам. Колко ти да те разочарова това? Наистина? Да, бегло си спомням значи, за нея. Грешно съм изчислил. Да, 8 година продължаваш грешно да изчисляваш. Сега да видим какво ни е пратила Мая Методиева. Останете вкъщи да спасим България, облечена в народна носия, загърната с знамето. А, е, сега на народна носия, веднага отиваме към народни певици. И понеже гладна мечка, хорон не играе. Преди малко похапнахме с Божана, а сега е време да попеем. Две млади народни певици набраха светкавична популярност в социалните мрежи с фолклорно изпълнение, вдъхновено от коронавируса. Так... Другото нещо ме стегна тук. Не знам не... Това не е, спокойно. Плексите. Борбаке водим деси срещу зараза с ракия вечер на маса, пеят Лидия Ангелова и Бисера Иванова. Първо в предиобед те разказват какво ги е вдъхновило и споделят своите истории. С тях по скайп разговаря Венета Георгиева. Коронавирусът създаде огромни проблеми в целия свят, но даде и творчески импулс на много хора с различни професии. Лидия и Бисера са две млади жени, които обичат народната музика. Съхраняват, претворяват и изпълняват български народни песни. На една от тях променят текста с главен герой – коронавирусът. Това им донесе неочаквана популярност. Докато репетирахме затворени в една стая необитаема тук в къщата на Бисера, и на двете ни дойде идеята да разтоварим себе си по този начин и напълно спонтанно на мелодия от стара народна песен, която си припявахме. Текстът дойде от само себе си, като една фраза подавах аз, а тя довършваше. После обратното тя подаваше една фраза, а аз я завършвах и по този начин за няколко секунди всичко това се случи. После решихме да го запишем на видео и да го разпратим само на наши роднини и приятели с цел да повдигнем духа им и да им вдъхнем малко спокойствие. След като го изпратихме това видео, всички ни се обадиха и ни поздравиха. Не сме предполагали, че някой от тях ще го пусне в публичното пространство. И оттам не сме очаквали изобщо хората да започнат да го споделят масово. Ние не знаехме какво се е случило до момента, в който не ни писаха страшно много хора, предимно непознати, и ни поздравяваха с това, което сме направили. Споделиха с нас, че след като са изгледали това видео и са чули това изпълнение, са се почувствали чудесно и са се успокоили. Хората са разбрали правилно нашето послание, че не трябва да униват, че трябва да се усмихнат с песен и разбира се, че ще преборим епидемията. Едно и също. Кой е оригинала на тази песен? Оригиналният текст, оригиналната песен, откъде сме взели мелодията? Искам да кажа на всички, че това е народна песен за българския войвода Стоян Мълчанков, който се е борил за освобождаването на Македония. Ние работим в момента по такъв проект. Ние се познаваме отскоро, може би от 2 години. Съдбата ни събра. Лидия с нейното семейство си направиха къща на моята улица. Впоследствие станахме приятелки, разбрахме една за друга, че можем да пеем. И започнахме да пеем. Всички казаха, че ни се получава много добре. И точно преди 1 година спечелихме първия си златен медал от конкурс «Народно пеене».